Когато преди 3 години председателят на Европейската комисия каза, че руските военни вадят платки от пералните, защото икономиката им е дрипава, това прозвуча като тъпа лаишка шега. Прочетено буквално, то все още изглежда така, но онова, което тя в действителност каза, е следното. Дами и господа, нека да си припомним факта, че руската икономика е реактивна по отношение на нашите западноевропейски икономики. И за пояснение ще допълня нашите западноевропейски, които са единствено активни спрямо хода на историческите събития и икономики. Това, което нахъсва Европейския Запад срещу Русия, не е нейната слабост, а историческата сила на Запада, резултат от която е индустриалната революция. Здравейте! В това видео ще направим няколко шева по диагонал, за да закърпим огромната дупка в историята на Европа от последните 150-170 години и ще видим как тя е свързана с предстоящата трета фаза на модерния апокалипсис. За съжаление, историческата наука все още търпи една огромна дупка, която касае Европа и предпочита да я запълва с произволни причинно-следствени връзки, клюки, интриги и предателства, вместо да влезе в същинската си роля. Аз не съм историк или икономист, но за да си обясня иначе необясними неща и за да получа смислени и задоволителни отговори на въпросите, които ме вълнуват, ми се налага да изследвам и невидимите световни хроники. В първото видео от серията Модерния апокалипсис се постарах да ви покажа, че за страните от Западна и Централна Европа икономическата революция се явява исторически закономерен процес. Чрез описания обрат на Граала, Европа се еманципира от невидимия градеж, с други думи от Създателя. Това е уникален еволюционен опит, който не е постиган никъде другаде по света. И за да разберете правилно моето твърдение, ще ви помоля да разграничите понятието еманципация от понятието маргинализация. Днес в центъра на София, на площада пред храм Света Неделя, стои тази арт-инсталация. Тя не може да бъде подмината, защото най-малкото от гледна точка на безопасността трябва да бъде заобиколена. Освен с очевидно ниската си естетика, тази инсталация е забележителна и с модерния начин за поднасяне на историческа информация, според който на историята се гледа като на анимация, сглобена от произволни парчета от факти и догадки. Върху блоковете са описани данни и факти, свързани с атентата в църквата от 20-те години на 20 век. Централно място е отделено на източника на финансиране. В случая това е Москва. Същата онази Москва, която през въпросната 1925 година все още не знае къде се намира след обезглавяването на Руската империя през 1917 и 18 година и създаването на Съюза на съветските социалистически републики през 1922 година. Ако се обърнем за помощ към логическата си разсъдливост, бихме могли да съобразим, че период от 7 години е твърде малък дори в живота на отделния човек да преодолее подобни катастрофални обрати, какво остава за цял народ. В този смисъл съвсем логичен и съвсем на място е въпроса, а кой и защо всъщност даде на Москва парите, които тя пък даде на София. Фактите, които дават отговор, вече са общоизвестни, но все пак те не са в състояние да запълнят дупката в историята на Европа. Пътят на богатствата отзад напред е следния: София, Москва, Централна и Западна Европа, колонии на съответните държави. Причината за прехвърлянето на парите от запад на изток също е ясна.
Тя е проекта социална държава. Обаче на Запад имаме исторически активна икономика, а на изток исторически реактивна. Ако проследяваме непредубедено хода на руската история, не можем с лека ръка да подминем вероятността, че ако бъде оставена сама на себе си, нейната икономика би се ограничила само до добив и първична обработка на някои основни природни ресурси и че целият останал напредък се дължи на историческа принуда. Днес историята се опитва да ни представи хората като унифицирани персонажи, независимо къде по света се намират и какъв исторически опит имат. Но според вас адекватно ли е да сравняваме един работник от държава, в която индустриалната революция възниква като закономерен исторически процес, с един крепостен селянин от страна, която развива икономиката си по подражание? Когато поставям този въпрос, искам да обърна вниманието ви към факта, без да навлизам сега в темата, че не само руската, но и всички останали икономики в света са реактивни. Тоест, те са принудени да гонят цели, които не са техни. И така, в средата на 19 век в Западна Европа започва формирането на социалната държава, която да заеме мястото на посредник между активната утилитарна икономика и отделния човек и групи хора. Появяват се организации, защитаващи правата на работниците. Появяват се и закони в тази връзка. Важен аспект е, че капиталът е в частни ръце. По същото това време на изток царят освободител дава благословие над крепостния селянин и над икономиката. Така крепостния става свободен не по силата на историческото си израстване, а по силата на външни обстоятелства. С икономиката се случва същото. И тук ще отворя една скоба, за да споделя информация, която съм получила от руснак, роден и израснал в Русия и която не съм проверявала лично. Тя е, че до 1956 година в Русия все още е имало хора без паспорти и без гражданство. Така че на Запад имаме исторически развити отношения, свързани с капитала, докато на изток такива няма. И тук идва интересният момент. С началото на 20 век настъпва времето за осъществяване на следващата фаза на проект Социална държава, която се казва управлението на народа или, както е наречено от идеолозите, диктатура на пролетариата. И сами можете да си представите какво означава да бъдат национализирани ефективно действащите капитали, които движат западните индустрии. Това е нещо немислимо. Докато подобно обединение под шапката на една държава би било възможно на изток. И парите тръгват от запад на изток, за да осъществят тази фаза на проекта. В крайна сметка социалната държава се превръща в експеримент, който Запада прехвърля на изток, подобно на това, както куковиците снасят яйцата си в гнездата на други птички, за да ги излюпят. Обаче хората и народите, които живеят на изток, не са исторически готови да се включат адекватно в този проект. То е като на деца от първи клас да им бъдат дадени задачи за четвърти клас. Тоест всичко това е чуждо и на сила привнесено в живота, който от Запада предопределиха на изтока и създадоха формацията, наречена СССР. Няколко десетилетия след като бе установено, че живота продължава и не се случва нищо фатално, експериментът беше прекратен и СССР престана да съществува. Малко по-късно бе създаден Европейския съюз, който трябваше да демонстрира успешните резултати от проекта като изцяло собствени. И до сега на Запад продължават да поддържат направлението ни лук яли, ни лук мирисали по отношение на тези, които им излюпиха яйцето. Обаче ако се върнем към хода на историческите събития,
Никак не е чудно защо онова, което беше Руска империя и за няколко десетилетия беше разформировано, сега отново се връща към първоначалния си вид. Отговорът е простичък, за да преживее своята съдба от там, откъдето е била заставена да я прекъсне. Но защо се случва така и защо процесите трябва да се върнат и да продължат там, откъдето са били прекъснати? За да отговорим адекватно на този въпрос, не се налага да погледнем далеч в бъдещето с Библия отворена на страницата за третата фаза на Апокалипсиса и да се опитаме да прозрем визията на модерния апокалипсис. И тя е следната. Фаза 1. Вавилонския градеж се изразява в осъществяване на проекта социална държава. Фаза 2. Лъжепророчество започна преди 13 години и е едва в началото си. Фаза 3. Комета ще се разгърне в далечно бъдеще. В момента живеем с впечатлението, че всички ние, хората, които принадлежим на човечеството, сме еднотипни и че мисиите ни са в една и съща посока. Подобно нещо няма как да бъде по-далеч от действителността. И все пак, онова, което е общото е, че всички сме въвлечени в течението, в което ни тласка мощния импулс за хегемония и надделяване на другия. Особеното при него е, че той има космически произход, не принадлежи на импулсите на Земята и Слънчевата система и ще бъде в основата при осъществяване на сценария на третата фаза на модерния апокалипсис. Това, което достига до момента до нашата Земя от този импулс и се проявява в лишен от мярка импулс за непременно надделяване и абсолютна хегемония, е само блед щрих, който загатва същността на явлението. И тъй като ние сме диалектически устроени, както и средата, в която живеем, ние се развиваме, преодолявайки препятствията по пътя си. Това важи и за всяка от фазите на апокалипсиса. Мисията по преодоляването на третата фаза имат тези, които обозначаваме като руски народ. За да я изпълнят, е необходимо да изградят себе си като морален еквивалент на китайската стена, който ще предпази човечеството от най-грубата сила на космическия империалистически импулс. И това те ще постигнат, като преминат през редица събития, които да ги порастят. Защото за изпълнението на мисиите на народите се изисква особен род мъжество. Народите на Западна и Централна Европа изпълниха своята мисия с отхвърлянето на Светата Троица от социалния градеж. Смисълът на това беше човечеството да се еманципира от невидимия градеж, за да може в отделния човек да се оформи самостоятелно мислене, което е една от предпоставките за бъдещата свободна воля. И в този смисъл, нека не се водим сляпо по тях, по европейците, а да имаме предвид, че им дължим нашата дан, защото който не отдава дан на другите, не само не получава своята, но пътя му към собствената мисия е затворен.